Тайна 10. Събуждане на вътрешният воин. Във всеки от нас спи воин, но само малцина го събуждат. Какво е вътрешният воин? Това не е този, който се бори със света, това е този, който побеждава вътрешните врагове. Страх, мързел, съмнения, несигурност. Вътрешният воин не е агресия и не е жестокост. Това е спокойна сила и твърдо намерение. Воинът не крещи и не заплашва. Той действа ясно, бързо и осъзнато, защото знае кой е и какво иска. Тази тайна е една от най-мощните. В книгата. Защо? Защото, пробуждайки вътрешния воин, никога повече няма да се страхувате. Какво е вътрешният воин? Това е състояние на съзнание, когато вие не се съмнявате в себе си, не се страхувате от провал, не се оправдавате и не чакате удобен момент. Движа се напред, дори когато е страшно. Вътрешният воин не е маска, това е истинската част от вас, която винаги е била са вас, но е била потисната от страхове и съмнения. История от живота. Олег мечтаеше да започне собствен бизнес, но всеки път намираше оправдания. Нямам опит, сега не е подходящ момент, имам малко пари. Но един ден той си зададе въпрос, какво ще направи моят вътрешен воин в тази ситуация. Той чу вътрешен отговор, воинът действа, дори когато се страхува. От този момент Олег реши да действа, а не да мисли. Той отвори своя бизнес, без да знае как всичко ще бъде. Страхът не изчезна, но неговият воин пое контрола над ситуацията. Защо вътрешният воин спи? Първи, страх от грешки. Повечето хора се страхуват да сбъркат. Но воинът не се страхува от грешки, защото знае. Всяка грешка ме прави посилен. Навикът да отлагаш. Първо ще изчакам подходящия момент. Но воинът знае, че идеален момент няма. Идеален момент е сега. Втори, зависимост от мнението на другите. Когато мислите какво ще кажат хората за вас, вашият воин спи. Но когато действате по своя воля, пробуждате воина. Леност и комфорт. Хората често избират комфорт, а не предизвикателство. Воинът разбира, че комфортът е капан. Той знае, че всяко преодоляване на дискомфорта го прави посилен. История от живота. Алексей мечтаеше 2 години за смяна на професията. Но всеки път си казваше, още не е време. Нямам опит, но един ден осъзна. Ако чакате идеалния момент, ще чакате цял живот. Той пробуди своя воин и се записа на курсове. Въпреки че беше изпълнен със страх. След 6 месеца намери работа в нова сфера. Как да пробудим вътрешния воин? Ето 5 проверени техники. Техника – гласът на воина. Какво да правите? В всяка трудна ситуация попитайте себе си, какво би направил моят вътрешен воин в момента. Пример, искате да започнете бизнес, но се страхувате. Попитайте, какво би направил воинът в този момент. Отговорът идва мигновено. Воинът действа. Ефект, започвате да действате от позиция на сила, а не на страх. Техника, воински постъпък на деня, какво да правите. Всеки ден извършвайте един постъпък, който предизвиква у вас страх или дискомфорт. Това може да бъде, да се приближите и заговорите с непознат. Да направите телефонно обаждане, което сте избягвали. Да започнете проект, който дълго време отлагате. Ефект, тренирате воина ежедневно. Той става посилен. 3. Техника, вътрешно предизвикателство, какво да правите. Всеки път, когато искате да се откажете от действие. Например тренировка, обаждане, важно решение, кажете си. Това е предизвикателство към моя вътрешен воин. Не позволявайте на страха да победи, пример. Не искате да отидете на тренировка. В този момент кажете, това е предизвикателство към моя вътрешен воин. Побеждавайте всеки път. Техника, действие чрез страх, какво да правите. Когато се страхувате, не се опитвайте да премахнете страха. Продължете напред, право през страха. Пример, вие се страхувате да се изправяте пред хора. Вместо да чакате страха да изчезне, отидете на сцената с страха. Ефект, страхът намалява всеки път, когато действате през него. След месец страхът вече няма да съществува. Техника, мантра на война. Какво да правите? Създайте мантра, фраза, която буди вашия воин. Повтаряйте я всеки ден. Примери на мантри, воинът действа, дори когато се страхува. Моят страх е сигнал за действие.
Аз вече победих, защото започнах. Практическо задание практика, гласът на война. В всяка трудна ситуация си задавайте въпроса. Какво ще направи моят вътрешен воин? Практика, воински акт на деня, направете днес едно действие, което предизвиква дискомфорт. Това може да бъде телефонно обаждане, разговор или тренировка. Практика, мантра на война. Напишете вашата мантра и я повтаряйте сутрин 3 пъти на глас. История за размисъл. Веднъж ученик дойде при учителя и каза: „Учителю, в мен има два гласа. Единият казва, действай, а другият казва, не го прави, опасно е, кой от тях е моят истински глас?“ Учителят отговори: „Твоята истинска глас е този, който взема решение.“ Ученикът се замисли и каза: „Но понякога не мога да избера кой глас да слушам.“ Учителят се усмихна и каза: „Тогава бъди воин. Станете и действайте. Дори и двата гласа да крещят, вървете напред.“ Историята показва, че истинският глас вътре в нас не е гласът на страх или съмнения, а този, който взема решение да действа, независимо от всички вътрешни противоречия. Заключение: във всеки от нас има вътрешен воин. Но той спи, неговата събуждане идва от предизвикателствата, неудобството и действията, които преминават през страха. Войнът не е отсъствието на страх, войнът е способността да действаш през страха. Всеки път, когато не искате да правите нещо, попитайте: какво би направил моят вътрешен воин? Отговорът ще бъде един: войнът действа. Готови ли сте да пробудите война в себе си? Ако да, отворете следната тайна.